Здравейте, скъпи приятели! Дойде часът на нашата нова среща, часът за нашата нова беседа. И тази беседа отново ще бъде посветена на търсене на истината по тези обществено значими процеси, които вълнуват всички нас. Кое е това, което най-много вълнуваше всички през изминалите седмици? Избори, избори и пак избори. Изборите преминаха. И в България, пък и в Съединените щати. Но в България, това, което пряко ни касае, изборите приключиха без особени изненади. Но вместо страстите, изборните страсти, политическите тежнения да започнат да се уталожват, напротив, напрежението се покачва. Изведнъж, като лавина, започваха да се сипят обвинения от най-различни политически сили, отделни политици, общественици и какви ли още не, журналисти, всякакви изяви, посветени на едно. Колко виновен е един човек за всички негативни неща, които се случват в България? Колко виновен бил? Как направил това? Как направил това? Как? До сега не било чувано това, не било виждано, а пък той го направи. И кой е този човек? Според тези всезнайковци, човекът виновен за всичките лоши неща, които се случват в България, в политически аспект, по-настоящем е един. Делян Пеевски. Ние, водени от нашият стремеж да разкриваме истината, решихме да разкрием. Дайте да видим, толкова ли е лош този човек. За да разберем това, дайте да видим в какво го обвиняват. И след като разберем в какво го обвиняват, да анализираме фактите, да стигнем до обективната истина и да видим процесите, в които обвиняват Делян Пеевски, че е участник, той ли е инициирал. Да видим конструкциите, които обвиняват Делян Пеевски, че ползва, за да направи това, което неговите зложелатели твърдят, че е обсебване на държавата. Той ли е създал тези конструкции? Кога? От кого? И защо са създадени? Нещо повече. Това, което имаме днес като картина, след изборна, това, което имаме като практики, които са довели до тази картина, дали той пък е човекът, който в крайна сметка ги е създал, употребил и възползвал се от тях? Нека да видим. Намирайки отговорът на тези въпроси, ние ще намерим и отговорът най-малко на два изключително важни проблема. Първо, къде е коренът на злото? И второ, кой олицетворява злото? Наистина ли това е човекът, когото всички тези негови зложелатели сочат с пръст? Някакви пък искаха санитарен кордон около него. На какво отгоре? С каква морална сила те го искат? Откъде черпят аргумент, който да ги превръща в морални стожери за обществото? Сега ще проверим. Сега ще анализираме. И заедно с вас нека стигнем до истината. Вторият въпрос е, ако тези процеси наистина стоят така, се развиват така, както твърдят тези следизборни кречетала, от които не може където и да отвориш по медиите, дали радио, дали телевизия, дали в интернет, от всякъде, Делян Пеевски това направи, Делян Пеевски онова направи, тук. Чакайте малко. Чакайте малко. Не дейте да превръщате името на Делян Пеевски в това, което извинява всички други за всякакви мерзости, които са правили и които планират да осъществят. Не дайте. Този, когото господин Ахмед Доган нарече момчето. Момчето. И той твърди, момчето прекали. Нека да видим. Наистина ли прекали? Ако прекали, с какво прекали? Спрямо кого? Спрямо българският народ и политическият живот? Или спрямо тези,
които считаха, че всичките механизми за манипулации, всички тарикатлъци, политически, изборни шмекерлъци, ала-бала и всякакви такива шмекерии са такива, които принадлежат само на тях. Измислени от тях и създадени за тях. И Делян Пеевски е някакъв натрапник, който им ги отнема. Нека да видим къде е интересът на българският народ. Нека да видим какъв е интересът на българският народ и кой в крайна сметка и с какво го защитава. Тоест, нека да видим толкова ли е лошото момче. Да тръгнем в анализът на фактите, в дирене на истината. Първото, в което гракнаха основно от ППДБ, една коалиция, съставена, после ще ви кажа как, от кого, защо и с каква цел. Та от тази коалиция започнаха грамогласно да крещят, да набиват в съзнанието на обществото, че Делян Пеевски, видите ли, на тези избори бил откраднал гласове. По-точно те не качи. Ами той реализирал купеният вод. Направихме си труда да провериме. Партията на Делян Пеевски, ДПС ново начало, успя да се пребори за гласовете на над 280 хиляди български граждани. 280 хиляди български граждани са декларирали чрез своят глас подкрепа за тази партия, за тази коалиция. Какво искат да ни кажат от ППДБ? Че тези повече от 10%, даже повече от 11% от хората дали своят глас, са купени. Никой не може да убеди в това. Дали има голяма част от тях купени? Може би. Нека да проверим обаче фактите. Направих си така трудът да проверя твърденията на същите тези. Взимам за пример тях, защото са най-грамогласни. ППДБ. Така, тези от ППДБ, там са и Кирчо Петков. Нали си спомняте кой беше това? Той е, който в нарушение на Конституцията големият държавник, президентът Румен Радев, го назначи първоначално за министър, вице-премиер, а в последствие стана и премиер. Премиер-министър на България. Този същият, който говореше, че на изборите с ала-бала машините, те от реално тези, които им се полагали около 6 до 8%, те са успели да направят 2 пъти повече. То същия. Ето никаква санкция нямаше. Никаква санкция от прокуратурата. Значи имаме материал, в чиято автентичност никой не оспорва. Никой не оспорва. Спомнете си тогава, излезе един изключително такъв пародиен генерал, който каза: това е новият Уотергейт. Това, че са ги за... Какъв Уотергейт, бе? Какъв Уотергейт, бе? Вие подигравате ли си с този народ, бе? Никакъв Уотергейт. Аферата Уотергейт, ще припомня за тези, които не знаят, е аферата, когато в средата на 70-те години, по време на предизборната кампания за вторият мандат на Ричард Никсън, установиха, че в щабът на неговата конкурентна група от Демократическата партия, в щабът, електоралният щаб на Демократическата партия има монтирани подслушвателни устройства, които подслушвателни устройства се твърдеше, че са с негово знание и оттам нататък започна дълга процедура. Заплаши го с импичмент, което означава преждевременно прекратяване на пълномощията и отстраняване от длъжност. И той, за да изпревари тая процедура унизителна, си подаде оставката. Ма нищо такова няма в случая. В случая имаме автентичен запис на кръчмарски запис, забележете, в кръчма, в която си чешат език. Чешат си език победителите в едни избори предходни, които сега искат санитарен кордон около Делян Пеевски. Защо, бе? Да не би да има някъде запис Делян Пеевски да е казал: ние тук с ала-бала направихме близо 300 хиляди гласа. На нас ни се полагат 30 хиляди, ама с ала-бала. Няма такова нещо. Няма да. Точно тия, дето говореха за ала-бала, точно тия, които са символ на мошеничеството, тая коалиция, ППДБ,
са изведнъж тези, които искат санитарен кордон. Защо? И сега тук един от техните представители разясни. Казва, полицията много му помагаше. Че как му помагала полицията? Ами ето, ние дадахме сигнал, в който се каза кои са купувачите в определен регион. Добре. И полицията започнаха, хванаха само тия купувачи, дето не са за Дилян. А тия другите не ги пипаха. Значи забележете тези хора, колко елементарно се опитват да манипулират българското общество. Те не се възмущават, че има купуване на гласове, а че полицията ударила не тия, които трябва купувачи. Разбирате ли? Разбирате ли манипулацията на нашето общество? Името на Делян Пеевски се сатанизира от такива, които в настоящото време са всичко друго, но не и олицетворение на високите морални ценности, които трябва да има водачът на нацията, каквито претендират да са водещите политици. Сега, тук отварям една скоба. Българският народ, както всеки народ в бедствие, в тежка икономическа и социална ситуация, търси две неща. Търси спасителят, който като месия да дойде и с вълшебни действия и с вълшебни способности да реши проблемите му. И второто, търси да му се покаже кой е виновника за всичко. Защото за българина всеки друг е виновен, но не и той самия. Всеки друг е виновен. Не забравяйте, че това е изключително опасна тенденция. Със същото очакване германският народ след провала на Ваймарската република между двете световни войни посрещна спасителят Адолф Хитлер. Адолф Хитлер, който дойде, им каза така: ето ви виновникът за всичко. Това са евреите. Да, колкото и да ви звучи парадоксално, колкото и да ви звучи крайно, но името на Делян Пеевски в момента се споменава от тези, които искат да манипулират народа. По същия начин, по който името на евреите се споменаваше от нацистите. На Адолф Хитлер, които идваха и казваха: за всичко, което се случва, виновни са евреите. Както в Германия през 30-те години и 40-те. За всички незгоди бяха виновни евреите. Така в България днес. Всички манипулатори твърдат, че за всичко лошо, което се случва, за всичките гадори на нашия обществено-политически процес, виновен е Делян Пеевски. Нека сега да погледнем фактите, защото, както ние знаеме, обективният анализ изисква първо фактите, такива каквито са. Второ, обективен анализ на база логическите алгоритми. И трето, да видим кой и по какъв начин се е възползвал, на какъв етап от осъществяването на тези процеси, чрез какви механизми и как са създадени тези механизми. Ето сега, какво виждаме? Виждаме, че житейският път на Делян Пеевски в политиката всъщност започва в началото на 2000-те години с това, че той в един момент е назначен първоначално на пристанището, но не това е мястото, където той развихря своят потенциал. Всъщност, мястото, където развихря потенциалът си е в Министерството на извънредните ситуации, където в неговият ресор попада не кое да е, а Държавният резерв. Сега забележете. Кражбите в Държавния резерв не започват с Делян Пеевски. Не. Всеки, който помни онези времена, всеки знае, че много преди появата на Делян Пеевски изобщо в сградата на Държавния резерв, изобщо да се докосне до Държавния резерв, там течеше ужасяваща кражба, грабеж. Нима някой забрави вече Мирчо Циганина и неговата свита? Нима някой забрави как механизмите за разграбване на Държавния резерв? Ужасяващо! Значи дед викаше един тогава политик, той почина, лека му пръст, но има свидетели, при го казваше, вика: ей, пратиха го това да беше торбата на стария циганин и щеше да се досега, вика, оттръска, бе. Абе, този Държавен резерв го опоскаха, бе.
с шокиращи схеми. Нима Делян Пеевски ги измисли. Нима Делян Пеевски сложи Мирчо Циганина там. Не, скъпи приятели. Делян Пеевски отиде тогава и беше поставен там. Беше поставен там от тези, които видяха, че прекалиха чрез своето подставено лице Мирчо Циганина и механизмите за разграбване на Държавния резерв. Държавния резерв беше опоскан преди там да отиде Делян Пеевски. Сега изведнъж той започна от Държавния резерв, който... Чакайте, бе. Той отиде, за да тушира, и успя да тушира, в интерес на истината, част от поразиите, които направи Мирчо Циганина. Нима Делян сложи Мирчо Циганина. Всички знаят кой. Сега голямата драма с сараите на Доган. Наистина. В общественото така съзнание, на този човек посегна. Да. Ама какво не знаете? Сега ще ви кажа какво не знаете. Сараят в Бояна по онова време се води на една фирма. Кирилка, коя си имам я тук, не е толкова важно. Тази Кирилка е един от бенефициентите на разграбването на Държавния резерв. Много преди в Държавния резерв изобщо да си помисли да погледне лицето Делян Славчев Пеевски. И какво става? Оказва се, че тук той не само, че не е лошото момче, ами той е предотвратил огромни проблеми от поразиите, направени от тия нефелници, които са изпратили там да дерибействат. Такива типове. Така че, първото нещо за Държавния резерв, какво се оказва? Оказва се, че там лошият въобще не е това момче. Има ли лоши? Има. Между другото, процесът, един от хората, благодарение на които се стигна до процес и бяха осъдени част от виновните за това разграбване, един от хората, благодарение на които се стигна до процес съдебен и бяха осъдени, е именно Делян Пеевски. Той не само, че не прикри злоупотребите, а направи, което му позволяваше, разбира се, позициите, която вземаше, и политическите обвързаности. Все пак ви говоря за периода между 2004 и 2007 година, 2008. Все пак тогава имаше политически обвързаности, имаше различни политически конфигурации. Помните ли тройната коалиция? 3-5-8, това като на играта на тия 3-5-8. Те си разделяха влиянието в България, баницата, както каже един, като карти. Айде сега да погледнем второто, в което го обвиняват, най-драматичното. Чета си тук. Разграбването, както те твърдат, на КТБ. Корпоративна търговска банка. Добре, да никой не си задава въпроса. Откъде се за тази корпоративна търговска банка? Откъде този мустакат банкер Цецо Василев изведнъж па стана толкова могъщ? Толкова ли я знаеш, бе? Толкова ли я можеш, бе? Значи аз си спомням какво ми беше казал покойния вече Алексей Петров. Алексей казва, аз го измъкнах от лапите на тимаджиите, той беше в ЦКБ служител, това ми го казва Алексей Петров, пред свидетели. Аз това, което говоря, което е било пред свидетели. И той вика за благодарност, ме предаде и отиде, вика, при Мирчо Циганина в резерва да правят бизнес. Всичките банкови гаранции, айде да не са всички, 80% от банковите гаранции, с които беше разграбен Държавния резерв, бяха от кого? От КТБ. И да не би Цветан Василев да го сложи Делян Пеевски там. Да не би Делян Пеевски да измисли схемите с банковите гаранции, които са с 3 нули, обаче не описано с думи и отзад се дописват съответните нули. Елементарно, за 3-ти клас в помощно училище. Елементарно, ама ефективно. С такива банкови гаранции беха измъкнати за десетки милиони суровини, имущество от Държавния резерв, което никога не беше възстановено, разбира се. Банкова гаранция, ние сме до 1000 лева отговорни. Ето ти, това е 1 милион. С тия същите банкови гаранции отидаха коли, които казваха, ето с тях е пренесено фиктивни експертизи. Имаше едно фиатче, преработено в пикап. И с него 12 000 тона. Ало,
Бе, това нещо да не го направи Делян Пеевски. Това нещо го направиха всички тия механизми, които бяха създадени много преди Делян Пеевски да отиде там, много преди той изобщо да чуе, че има държавен резерв и еле пък да се намеси. Така че, когато говорят за разграбване на КТБ, нека да погледнем как пък преди това беше създадена, с какво разграбване беше създадена КТБ. Кой си затвори очите? Защо си затвори? Тези механизми, които бяха създадени за ограбване на държавния резерв, защото основно оттам дойде. Впоследствие тези пари бяха парите от държавния резерв, които бяха изключително много. Те бяха вече изключително умело умножени. Как? С политическото влияние на протектиращите КТБ. И какво става тук? Да не им го осигурил Делян Пеевски това влияние. Да не би той да им го осигурил. И какво се оказа? Оказа се, че Делян Пеевски единственото, което направи е да прекрати, да сложи край на политическата протекция над тази банка. Да, той сложи край на политическата протекция, която пък от своя страна осъществяваше и прокурорско-полицейски чадър над КТБ и всичко, което се върши вътре. Мига, в който този чадър падна, КТБ се срути. И сега виновен им бил Делян Пеевски. Някой да доказа едно единствено действие, с което Делян Пеевски да е ограбил. Не, казват, те не го допуснаха за свидетел. Що да го допускат за свидетел? Какво има да свидетелства той? Да не би да е бил в управителен орган? Да не би да... бил голям кредитополучател. Я да видим от кредитополучателите колко пък бяха свидетели. Малцина. По-малко от 20% от кредитополучателите. Не, трябва да сложи Делян... Защо да се сложи Делян Пеевски сред кредитополучателите, които да бъдат свидетели? Какво е толкова по-различното с него? Той накара прокуратурата... Не, скъпи приятели. Той не накара прокуратурата. Той направи невъзможно да продължава процесът на политическа протекция и прокурорски и полицейски чадър над безумията, бизнес безумията, които се вършиха в КТБ. Как иначе ще си обясните това? Големият финансист Цветан Василев, беглец от правосъдието, да дава лихви в пъти. Разбира се, неизбрани хора, като например Костови, като например и други, да не ги споменаваме сега, но разбира, няма случайни сред тях. Няма случайни сред тях. Само ще ви кажа как беше изхвърлен господин Стоян Александров, лека му пръст, той почина. Той беше в надзорния съвет, даже мисля, че беше председател на надзорния съвет на една банка. Една банка, която се свързва с така определени лица. В тази банка той, бидейки на такава ключова позиция, беше изхвърлен за това, че бидейки на тази позиция, той отклоняваше такива кредитоискатели, които имаха надлежни обезпечения, които имаха много перспективни проекти, но той ги отклоняваше към КТБ срещу комисионна. Нещо повече, такива вложители, които искаха да вложат на сигурно място парите си, той ги отклоняваше към КТБ с изключително сериозни съмнения, че това е вършено срещу комисионна или друг някакъв негов интерес. Беше отстранен. В последствие, ако си спомняте, станаха скандалите с лихварските негови и такива забежки, но това вече е съвсем друга тема. Нека да се върнем на това. Откъде КТБ можеше да дава с 50, 70, някои до 2 пъти повече на специални такива вложители, повече лихви, отколкото обикновените непротектирани банки. Или поне непротектирани в такава степен банки. И какво се оказа? Че като погледнем фактите, механизмът за разграбване на обществено имущество и концентриране на печалбите от него в една банка е бил създаден много преди Делян Пеевски. Той е бил създаден не само без участието на Делян Пеевски, но и без каквато и да било релация към него. И изведнъж, когато рухва тази банка, а тя рухва, пак ви казвам,
Не заради целенасочени действия срещу нея, а заради това, че беше премахнат политическият и прокурорски чадър над нея. Рухна. И изведнъж всички изреваха. Дилян Пеевски е бил. Чакайте да. Покажете, докажете. Ама той после при да кажем, осребряването на имуществото, негови хора най-се били облагодетелствали. Негови хора, бе. Докажете къде са тия негови хора, с какво са облагодетелствали. Дайте да видим факти. Приказки. Евреите са виновни за всичко. Дилян Пеевски е най-виновният. Дайте да го видиме. За да не бъде разбран погрешно. Които ме познават, които са следили изявите ни, знаят много добре, че аз съм последният, който е привърженик на Дилян Пеевски. Аз имам своите много сериозни възражения към него, към неговите практики, към това, което той прави. Но, какво казваше Аристотел? Сократ ми е приятел, но истината ми е по-драга. Аз да ви кажа, Дилян Пеевски може да не ми е приятел, но истината ми е по-драга. Аз не се присъединявам в хората на хулещите го, само защото не споделям неговите виждания. Не. Аз търся истината и я споделям с вас. Да видим третото, в което го обвиняват. Дилян Пеевски, видите ли, бил в дъното на унищожаването на Васил Божков. И някак си така забравят прякора, с който е. Васил Божков, като ви каже, кой е този Божков, къв това? Обаче, като кажеш черепа, всичко се сеща. Чакай да. Дилян Пеевски стои в дъното на какво? На унищожаването на черепа. Значи той не го унищожил, черепа си е жив и здрав. Даже оня ден го видях в София. С какво го унищожил? Унищожени са негови бизнес структури. И сега вижте, какво казва същия то Васил Божков. Сега забележете. Той казва, давах еди какви си пари ежемесечно. Идваше еди коя си. Идваше еди кой си. Идваше това. Мисля, че той давал на това, на оня. Никъде го няма Дилян Пеевски. Идвали са този и този. Добре. Мисля, че са давали на той. Ти мога да мислиш, че са давали на Джо Байден. Какво ме интересува ти, какво си мислил? Ти дал ли си на някой? Не. Дал си на тези и тези. Значи, я да видиме прокуратурата. Я ви викнете тези и тези. Няма. Спомнете си, когато дойде ППДБ на власт, имаше един такъв период. Те спечелиха избори. Помните ли? За Ала-балата. Ала-бала с машините. И спечелиха. Така, и Ала-бала с машините, като спечелиха, какво направиха? Точно по тия показания. Арестуваха кой? Бойко Борисов и тая неговата пиар. Не Дилян Пеевски. Що? Защото няма никаква релация на Дилян Пеевски с това. Значи, механизмът, който е бил унищожен, ако е истина, че е унищожен с прякото участие на Дилян Пеевски, дори да приемам, че е истина, че е с неговото пряко участие, това е бил корупционен механизъм. Това е бил корупционен механизъм, с който държавата е ощетена с милиарди. Ако Дилян Пеевски наистина унищожил това, браво на този човек, бе. Къде е негатива тук? Че черепа къв е? Колко майки е разпагал той, бе? Какво е? Бизнесът му къв е? Нещо е създал много работни места ли? Какво? Комарджийската, да не говорим натам. Но, тук аз не виждам нещо, в което Дилян Пеевски да бъде обвинен, което да е обществено укоримо. Значи, ако е верно това, в което го обвиняват по отношение на така наречения черепа, значи черепа сам казва, че този неговия бизнес, който е унищожен, е бил корупционен бизнес, захранващ с корупционни пари, т.е. с мръсни пари, елитът на властта. Браво на Дилян Пеевски, ако наистина унищожил този механизъм. До тук, трите основни неща, в които го обвиняват, видяхме, че няма нито едно, нито едно, скъпи приятели, от тези неща, които да е обществено укоримо или по някакъв начин наистина да показва, че това момче с нещо е прекалило. Продължаваме натам. Сега, най-страшното. Той бил ръководил действията на прокуратурата, бил си назначил главен прокурор, предишния този Гешев, и сега е искал да си назначи и такъв
Сарафов, това са твърденията, пак основно ППДБ. Сега, тук има една много интересна картина, която обаче се скрива от обществото. Значи, нито Делян Пеевски, нито кой да е друг не може сам да назначи главен прокурор. Значи, тук говорим за изключително сложна система от взаимовръзки. Система от процеси, които в своята съвокупност на много нива осъществяват структури за влияние. Забележете сега. Значи това означава първо да имаш контрол върху Висшият съдебен съвет. Чакайте малко. Този Висш съдебен съвет има квоти. Квота от Народното събрание. Квота от съдии и прокурори. Квота от президента. Тези квоти, по замисъл на бащите основатели, ако мога да ползвам тази метафора, от Великото народно събрание, аз имах честта и удоволствие да познавам голяма част от тях. Тогава Пепо Корнажев, лека му пръст. Това бяха титани на мисълта, на правната мисъл. Той казваше така. Взаимният контрол между тези структури, които влизат в Висшият съдебен съвет, се осъществява на базата на балансът, който, забележете, не 2, а 3 квоти. 3 квоти предоставят като възможност за предотвратяване на това, което винаги го има. Стремежите на една или друга клика, група или лица да обсебят чрез въздействието си съответният Висш съдебен съвет, съответният орган. Да, но веднага след приемане на Конституцията започнаха и опитите за нейната манипулация. Сега, нито Делян Пеевски ги измислил тия неща, нито той е създал механизмите. Само си спомнете напаните за промяна на Конституцията. За да стигнем до там. Конституцията в днешният си вид, това, което е по-настоящем, до голяма степен окастрена и опозорена. Да, тя е опозорена. Тя в голяма част от своите разпоредби тя достигна до отрицание на това, което духът на Конституцията от 90-91 година беше същински. Всичко това, което е днес, е малко или много резултат на различните компромиси, които през отделните периоди на политическо могъщество на определени политически структури, за тях, разбира се, стоящи съответните икономически образования, успяваха да осъществят. Какво имам предвид? Значи, забележете. Раздели се Висшия съдебен съвет на прокурорска и съдийска квота. Да не ви разправям колко това противоречи на духът на Конституцията, както беше заложен, както беше, така да се каже, инспириран, вдъхнат, вдъхвайки живот на Конституцията. Отиде това. После, манипулациите при изборите. Помните ли? В медиите има достатъчно в открити източници. Как гласуваха с по десетки, стотици пълномощни, едни и същи лица. Да не ги измислил Делян Пеевски тия, да не е ходил той там. Това са високо квалифицирани юристи. Това са прокурори и съдии с по 20 години стаж. И какво се оказа? Значи, манипулацията на съдилищата, опитът за налагане на тотален контрол над съдилищата започна в мига, в който беше демонтирана социалистическата съдебна система. Или по-точно съдебната система, наследена от социалистическата държава. В периода 92-97 година опитите все още бяха в някакви разумни граници. Защо? Защото по това време имаше главен прокурор от СДС, покойния Иван Татарчев, и политическа власт, която малко или много беше умерена. И при, разбира се, оставям тези така наречените кинжали на Филип Димитров, те бяха съвсем за кратко, поразии направиха за десетилетия напред. Селско стопанство и икономика. Но
След тях дойде правителството на професор Беров и правителството на Жан Виденов. До голяма степен този баланс успя да предотврати атаката срещу конституционните разпоредби. Те не бяха в нито един миг не бяха прекратявани, но не успяваха да сринат конституционализма. Ама дойде Костов. Помните ли, кой не скача червен. Скачахме, съсипаха ни от подскоци. С Иван Костов и неговият, как се нарече, неговото прокси в съда се наричаше един адвокат, който беше натрапен за председател на Върховния касационен съд. Иван Григоров. Що никой не каза тогава, бе? Защо никой от тия не скочи? Сега има едно генералче. Много смешно генералче, което по всичко от страшно компетентен по сигурността. По ще ви кажа на неговата компетентност какво друго дължиме. Но, той подскачаш такъв, разбираш по всичко, специалист по всичко в сигурността, що тогава не скочи, бе? Откъде се взе това адвокатче? Айде да не кажа адвокатче, беше адвокат с някакъв престиж. Иван Григоров. Оттам започна тоталният контрол върху разпределението на делата, решаването на дела на последна инстанция в политически коректен аспект. Да. От Иван Григоров. Мога да ви покажа десетки казуси, които само потвърждават това. Делян Пеевски тогава бил в гимназията, бе. Кой е виновен Делян Пеевски? Тия процеси, значи, които са крайно негативни, съсипващи. Някой спомня ли си как беше назначен Никола Филчев за главен прокурор? Защо никой не каза? Иван Костов си назначи човек, между другото, препоръчен му от същия той Иван Григоров и от Васко Гоцев. Тогава той бе един нагаждач, страшен. Васко Гоцев, който беше по едно време министър на правосъдието. И стана главен. Как стана главен прокурор? Кой го взе? Къде беше дискусията? Къде беха алтернативните кандидатури, които да представят концепции? Не. Що никой не изрева, бе? Защо никой не каза Иван Костов и неговата клика? Той превърна СДС от широка коалиция, която представляваше широките народни слоеве в една тясна по своето електорално въздействие партийна клика, монопартийна. Тя се превърна в партия от коалиция. Тясна монопартийна клика, която обсеби съд, прокуратура, назначи си главен прокурор, назначи си председател на Върховния касационен съд. Що никой не рева, бе? Защо никой не каза? Защото те са политкоректни. Значи, когато те го правят, може. Значи, тия механизми за контрол над Висшия съдебен съвет, манипулация решенията по избор на председател и избор на главен прокурор не са от днес. Нищо общо няма тяхното създаване и използване и налагане като принцип на управление от Делян Пеевски. Няма това нищо общо с Делян Пеевски. То започва от Иван Костов. Доразви се в последствие до съвършенство. И сега ще видим дали наистина Делян Пеевски се възползва от тези механизми или не. Сега ще стигнем до там. Но отиваме до най-важното. Само да довърша, за да не бъда обвинен в необективност. Самият Никола Филчев, който по-своему, между другото, е един честен човек, самият Никола Филчев, като видя в какво искат да го превърнат, той възруптя. Той се вдигна на бунт. Обаче Костов вече беше загубил мощта. Те се опитаха да го сменят, не им стигна времето. Опитаха се да го изкарат луд. Опитаха се да го изкарат какъв ли не. Само, че не им стигна времето. Отиде си. Народът ги помете. И дойде Сакскобургготски. Но това вече е тема за един последващ анализ. Значи, това, което установяваме тук е, че механизмите за тотален контрол, манипулация и управление на Висшия съдебен съвет и съответно изборите, които този Висш съдебен съвет осъществява, са създадени, са организирани и доведени до инструмент за политическо влияние върху обществото много преди Делян Пеевски изобщо да си помисли, че някога ще се занимава с политика или с обществена дейност. Така. Отиваме натам. Най-тежкото обвинение е, че сега, разбирате ли, служебният кабинет действал в негова полза. Дали е така?
Никой не ни даде аргументи, доказателства, ни твърдения. Не мога да коментирам нещо, за което никой не е представил доказателства. Аз няма как да влеза в главата на Главчев и да кажа, ти, Аджибе, някой въздейства ли ти, нещо прави ли ти и какво е, що е. Не. Но какво обаче трябва да анализираме, за да разбереме обективната истина? Как се стигна до там, че беше назначен Главчев? Значи, повярвайте ми, аз понеже имам бегла представа, си го спомням Главчев още едно време като счетоводител на едни фирми. Там и Дидо, Ламбовски и тия бяха така. Човека съвестен счетоводител, но това му е нивото. Счетоводител, мечтата му беше сбъдната с назначаването му за така шеф на Сметната палата. До там. Обаче изведнъж какво се оказа? Ми оказа се, че така окастрена Конституцията постави президента пред избор. Без избор. Помните ли предходните наши беседи? Най-страшното е избори без избор. Делян Пеевски ли ги направи тия неща, бе? Чакайте малко, бе. Чакайте малко, нека да погледнем истината. Това беше направено с изменение на Конституцията. Изменение на Конституцията. В 49-то Народно събрание, мисля. Добре, да е. Как беше изменена? Делян Пеевски тогава имаше под свой контрол, ако изобщо мога да говорим за контрол, 20-тина. 20-тина депутата. Как с 20-тина депутата? Чакайте малко. Какво се случва тук? Тогава на власт бяха пак ППДБ. ППДБ бяха партията, която инициира. Я си спомнете, този велик конституционалист, винаги ми е смешно, като се сета за него, той е Христо Иванов. Той е горкия. Хабар няма от тия процеси, обаче страшен експерт. И какво доведе? Доведе до тия нефелни промени. Сега защо бяха направени те? Те бяха направени, за да вържат ръцете на президента. Защо? Защото като всеки предател, предателят мисли първо да се пази от това, когото е предал. Защото очаква ответна реакция. ППДБ, като коалиция, основното ядро в тях е ПП. Продължаваме промяната. Тега. Продължаваме промяната. Коя промяна продължават? Това са същите типове, които президентът на хака на България, бидейки безконтролен в изборът на министри и премьер-министър, разбира се, при назначаване на служебен кабинет, той пък горкия Румен Радев. Никакъв опит. Той пък кой не се появи, той не го излъга него. И той, за да е пълна програмата, си назначи екип от тотални нефелници. Там кой не мина, той не го излъга този човек. И той застана, докара ги тези харвардските мошеници. И изведнъж сега те ги легитимират като харвардци. Значи те сигурно са го виждали Харвард на снимка или по видео. Тя има много материали в това. Оказва се, че са общували по-голямата част от тях с Харвард по интернет. Някакви курсове. Може да има и такива, които са отишли до Харвард за някакво обучение, някой курс, нещо друго. Но голямата част от тях са интернет възпитаници на Харвард. И те са харвардците. И българския народ, понеже с тежко обременено. Те са от Харвард. Дай да видим. Същото. Еманация на същия принцип, с който на времето другия измамник царя ни домъкна тия юпита. Юпита! Хората, каква е юпита? Значи тия юпита. Юпита ни съсипаха. Спомням си, един имаше уникален наглец, дето продадаха БТК за цена, която 30% от цената беше вътре в пари, които като дивиденд се полагаха на държавата за предходната година. И той, няма общо събрание. Свикай го, бе! Свикай го, бе, тъпчо! Подиграваш ли се на този народ? Накрая успяхме да си вземем 20% от дивиденд. Страшно народ! Той ли си помага 100%? Успели сме да си вземем 20%. Тия типове юпита, техната реинкарнация вече в наше време бяха харвардците. Харвардците. Сега, тия харвардци, те бяха много интересни. Значи, спомнете си, има снимки още в интернет, как дойде примерно този тип Кирчо Петков. Спомнете си как има снимки в видеоматериали в интернет, как той влиза в партията ДБ. Значи, в партията ДБ той така стои смирено. И те го извикат, той отива. Значи той точно със същият поведенчески стереотип, с който
Примерно, да речеме, лека жена се опитва да влезе в манастир, без да направи изповед. И ги приеха в манастира. И ги приеха, забележете, не десното пространство, които са с, както той правилно каза при тия изтеклите записи, 6-8 до 10% електорална подкрепа, а ги прие левият президент, избран от БСП и поддръжници Румен Радев. Къде отидахме? И тия същите, понеже предадаха, първата работа беше да предадат Румен Радев, те бяха готови на всичко, само и само, понеже виждаха, че техната абсолютно политическа авантюра не може да доведе до друго, освен до серия от проблеми, които ще резултират в многобройни избори. И те разбраха, че трябва да окастрят възможностите на президента да контролира тези процеси с служебните кабинети. И веднага формираха мнозинство. За което мнозинство Делян Пеевски, да, беше им необходим. Но не той го инициира, не той го измисли как, не той създаде механизмите, за които днес го употребяват, че е използвал. Ако наистина той е успял така да ги изиграе, че с техните камъни под техните глави да хвърля, този човек значи заслужава уважение. Значи той е голям играч. Сериозен. Значи това ще ви го кажа на един малко по-уличен език. В подземния свят има един принцип. Или как да го наречем, една практика. Как звучи? Тя се нарича контрафалц. Знаете ли какво значи контрафалц? Сега ще ви обясня. Когато определен бандит, мошеник или какъвто и да е злонамерен тип, реши да изиграе някого. Да му направи номер, от който или да му нанесе имуществена вреда, или да го така физически унищожи, или когато реши по някакъв начин да го смачка, той провежда серия от действия, с които да постигне ефекта. Ако набелязаният за жертва се усети, вместо да му казва, не прави това, и той е достатъчно добър играч, достатъчно умен, интелигентен и съобразителен, той прави така наречения контрафалц. Тоест той създава илюзията, че насочените срещу него действия ще дадат съответният вредоносен за него ефект и в решителния момент успява да извърти нещата така, че негативният ефект, който е бил, вредоносният ефект, който е бил предвиден за него, да се върне спрямо този, който е инициатор на всичко. Тоест, инициатора да се превърне в жертвата. Ето това е контрафалц на езика на подземният свят. Ако Делян Пеевски е успел да направи контрафалц на ППДБ, ГЕРБ и всекакви там СДС-та, и то човек значи е страшно голям играч. Ако те са създали тези механизми, а те ги създадаха, за да направят механизъм за себе си, като ограничат президента, той президента няма да има избор. Това нарекаха домова книга. По домова книга трябвало да избере между тия 5, 7 или 9 човека, колко бяха вече, не си спомням. Значи само между тях. И те казаха, тия съм абсолютно не такова. Ето, между той и той. А той е наш човек, той няма къде да иде, ще избере тук. Тогава, да, беха го планирали, имаха избор още за 2-3, но имаха техен човек, той беше Андрей Гюров от БНБ, който беше предвиден като единствена така приемлива за президента фигура, точно той да бъде избран. Да, ама не, както казваше един голям публицист, лека му пръст, Петко Бочаров, и него имах честа лично да познам. Петко викаше да, ама не. Защо? Сега ще ви кажа защо. Защото никой от тях не предвиди. Те са нефелници, те нямат юридическа подготовка, те нямат и юридическа практика или пък политически опит. И те решиха, че ето сега ще ги изиграем. Да, ама не. Що? Той Андрей Гюров му откриха. Изведнъж го откриха. Обстоятелство, което го прави негоден да заема длъжността, в която е. Какво означава това ли? Там той изпада от домовата книга. Така, пик, изпадна. И отива. Той изпадна. Като изпадна, какво е? Вие направихте това, не Делян Пеевски. Вие искахте да обсебите властта чрез служебен кабинет. Тоест, служебна победа да си присвоите, без народа да ви избрал, с ала бала. Изведнъж Делян Пеевски. С какво ви виновен Делян Пеевски? Дайте да видиме.
не представихте нито едно доказателство, че той управлява реално държавата, но в същото време не отрекахте и не можете да отречете нито едно от твърденията, че именно вие, ППД-ба, сте тези, които замислихте и осъществихте с подкрепата на ГЕРБ-СДС и търсената от вас, настойчиво търсената от вас подкрепа на ДПС, част от което тогава беше Делян Пеевски, на конституционните промени, които доведаха до това, което имаме днес. Какво се оказва, бе, скъпи приятели? Оказва се, че това, което Ахмед Доган каза, момчето прекали, всъщност се стига до там, че той, според техните думи, е прекалил в това, че всички тези механизми, които те са си били създали за себе си, те са считали, че са абонирани за власт, абонирани за инструменти за влияние, абонирани за механизмите за контрол над контролиращите структури и регулаторите в България. Всъщност, той им ги бил обсебил. Аз не знам дали ми ги е бил обсебил, но те не отричат, че и допреди него те са ползвани. Само, че имало някакво, забележете, сякаш мълчаливо съгласие, кое как ще е разпределено. И правя той да говори за дерибейта. Аз към лицето Ахмед Доган се отнасям с изключителна симпатия. Разберете ме, наистина България дължи много на него за етническия мир, за всичко, което предотвратихме като опасности в прехода. Но дайте да видиме. Нима Делян Пеевски говори за обръчите от фирми, които се контролират. Нима Делян Пеевски беше записан. Помните ли в Гоце Делчев, мисля, че беше, не си спомням точно къде, когато той каза, че баницата я разпределям аз. Кое какво? Значи лошото момче се оказа, че изобщо не е толкова лошо. Или поне това, в което го обвиняват, всъщност показва, че лоши са тези, които го обвиняват. И за да не стигам до крайности, да кажа, той е доброто момче, ще кажа, че дори и да е лошо момче, той заслужава добра дума. Заслужава добра дума и за още нещо. Запомнете, скъпи приятели, винаги, когато ви дават лесни решения, винаги се опитват да ви манипулират. Целта на всичките тия в момента медийни водопади, които изливат обаче помия върху името на Делян Пеевски, е да покажат, че има една фигура, злокобна, която е носител на всичко зло, всичко лошо. И ако се елиминира, всичко става помет и масло. Къде бе? Къде бе? На кой ги разправяте тия бе? Зловонието в политическия елит се носи много преди Делян Пеевски се появи въобще в политическия живот на България. Той се носи от времената на измамата, която започна с така наречената народна революция срещу Жан Виденов. Каква народна революция? Още си спомням ударните бригади на Иво Карамански и на Висаджийските ударни бригади, които направиха първите сблъсъци. Обаче, тъй като беха в името на подкрепено от посолството разбъркване на обществен пласт, там никой не говори. Разбира се, после и Карамански и тия си отидаха в небитието, където им е мястото, защото се набъркаха в неща, които въобще не са в техния ресор. Но всичко това, вкарването на престъпността в политиката, и да не го направи Делян Пеевски. Аз си спомнете същия този мургав финансов гений, който съсипа България с приватизацията, бандитската приватизация. И аз си спомнете Венци Чаморджиев. Вече сте го забрали, той почина май. Венци Чаморджиев, една от най-злокобните мутри по Черноморието, олицетворяваща с името си ужасът, който мутренските практики така всяваха във всичките предприемачи, във всичките реално, нормално работещи бизнес структури по морето. То Венци Чаморджиев. Кой го направи фактор в приватизацията? Кой го направи незаобиколим фактор при изборните процеси в Черноморието? И СДС, да не го направих аз. И сега Делян Пеевски олицетворявал, къде бе Делян Пеевски? Да не е размахвал буха, да не е бил охрана на някой от големите босове, за разлика от други. Той не е бил охрана на никой от престъпните босове. За разлика от други, той не е бил той, който е създал механизмите за контрол и манипулация на Висшия съдебен съвет и на правителствата на България.
Не. Други ги създадаха. Други ги употребяваха. Но считаха, че това по дефиниция им се полага. А на други не им се полага. Делян Пеевски, сега последното, с което завършваме, с което го хулят, че е бил в списъка Магнитски. Много важно. Сега аз, тъй като имах възможността в адвокатската си практика да говоря с Сергей Магнитски, аз се познах с него бегло. Много по-добре се познаваше адвоката Краси Григоров от Софийската адвокатска колегия. Жив и здрав е човека, който иска може да го пита. С Сергей Магнитски разговорите, които бяха проведени, бяха във връзка с едни руснаци, руски престъпни структури, между другото, които бяха арестувани в България, имаше дела и така нататък, после бяха изгонени голяма част от тях. Но, така или иначе, то Сергей Магнитски, тя е много интересна историята. Това е една мега манипулация. Но, така или иначе, санкции има, наложени са по законът Магнитски. Ами нека си спомниме, че то същия сенатор, който идва тук във връзка с закона Магнитски и ни обясняваше колко високо бъра, той е арестуван. Той е осъден в момента. Той е същия американски сенатор, дето българите ги посочи за закона Магнитски. Той е осъден и за какво е осъден? За корупция. И забележете, едно от обвиненията какво е? Взимал пари от определени корпоративни структури, за да елиминират техни конкуренти. А сега тази история я наложете към това. Как, откъде и как стана така изведнъж, че Делян Пеевски отиде в Магнитски? Как стана така? И да не е само той. Сега той много бързо видя, че българският политически елит е една сган от нефелници, негодници. Такива, които само гледат да съхранят това, което са успели да заграбят. И той казва, тия на мен ли ще ми играят? Аз сега ще ви разкажа за какво става. И им разказа. На някой от тях, наистина, им припари много лошо. Вижте, че мълчат като посрани. Други взеха като защитна позиция атаката срещу него. Защо? Много простичко. За да могат утре всички разкрития за техните корупционни практики, те да ги изкарат като ответна реакция на Делян и контролираните от него, както те твърдят прокуратурите. Глупости. А когато фактите говорят и боговете мълчат, това не съм го измислил аз. Това са изконни принципи. Нека да видим обективната истина. И сега, това с което ще завърша. Делян Пеевски бил в закона Магнитски. Добре. Обаче, не представиха нито едно доказателство за негова корупция. И излезе Кирил Петков и вика, вие на българските служби ли вярвате или на американските служби? Тоест, той твърди, че. Сега забележете тези неподготвени хора. Тоест, той твърди, че Делян Пеевски е вкаран в законът, в списъка по закона Магнитски, благодарение на американските специални служби. Така тълкувам аз него, той каза по телевизията. На кого вярвате? На българските специални служби, които твърдат, че Делян Пеевски няма нищо така, или на американските служби. Опа! Къде отиваме? Първо, аз съм далече от това, че американски служби се споделят с Кирил Петков от ППД-ва, какво и как мислят да правят или какво се направи. Но самото му твърдение е скандално. То остана така. Никой не взе отношение. Нищо. Така. То беше част от помията, която се хвърли върху Делян Пеевски. И те искат санитарен кордон около него. Защо? Защото бил носител на всичко зло. Дайте факти. Дайте факти. Както казахме, нито той говори за ала-бала, нито той говори за разделяне на баницата, нито той говори всичко това, което тези говорят. И са записани. И са абсолютно доказани. Край. Ако той контролираше прокуратурата, що не сте арестувани още, бе? Защо? Така. Ще ви припомня, че ППД-ба и ГЕРБ СДС бяха първи съдружници, когато трябваше да изменят Конституция. Като всеки един от тях гледаше да се впие в това нещо. А Делян Пеевски беше необходимия с тия 20 на гласа, които трябваха, за да се осигури конституционно мнозинство. Само, че забравяме, че Бойко Борисов беше арестуван точно от тия, точно по обвинения за корупционни практики във връзка с казусът, с показанията на Васил Черепа и така нататък. Това се забрави. Няма го. Добре де. Ако прокуратурата я държеше Делян Пеевски, това нещо щеше да се развие. Това нещо щеше да има някакво продължение. Няма. Добре де. Ако Делян Пеевски е толкова силен, че да казва на главния прокурор и на всички други прокурори какво да правят, защо сте му вие? Никой не дава обяснение. А обяснението е много просто. Че е много лесно да хвърлиш помия върху едно име. Аз съм далеч от това, че Делян Пеевски е ангел. Разбира се, че не е.
Разбира се, че има много неща в него, които са укорими. Не само укорими. Има такива, които будят негодование. Но не и това, което твърдат Пепе, Деба и Сие, не и тези хора имат моралното право да го твърдят. Не. Нека да си спомниме последно. В какво се беше превърнало ДПС? В един остров на спокойствието за всички тези компрометирани политици и бизнесмени, които, както казваха, в ДПС закон ги не лови. Прав е, значи Делян Пеевски вика тия дерибейте, дайте да ги подкараме. И човека се отцепи. Ама били цигански гласове и не знам какво там твърдат. Чакай де. Те нямат право на глас ли? Ама били купени. Чакай бе. Какво доказахте, че са купени? С нищо. Я да погледнеме. Защо никой не казва, че има примерно един депутат, който предизборната му кампания, във всички кампании, всички протестанти, аз имам клиенти, включително от циганската махала, където има почти навсякъде протестантски църкви, които ми казват, където го син адвокат. Значи всеки ден ни мачкат, плашат ни, че Господ ще ни накаже, ако за този протестант единствения всички не дадем гласа си. Това какво е, бе? Купува бил гласове. Тия купуват съзнанието на хората. Унищожават съзнанието. Делян Пеевски ли им е виновен, бе? Той ли го измисли, бе? Къде са вашите възмущения от тия практики? Няма такова нещо. Няма. Не съществува. Що? Защото е в името на политкоректните. Значи, докато имаме селективност, ще се възмущаваме от едно и също нещо, само ако е направено срещу нас, срещу нашите интереси. Но няма да се възмущаваме, ако дваш по-лошо в същата насока е направено в наш интерес срещу другите. До тогава вие ще можете да влизате в парламента само с ала-бала и ще обвинявате Дилян, Петкан, Стоян и който още се появи, че той ви е виновен. Не вие той е виновен. Не вие той е виновен. Старите хора викаше на крива ракета, космоса и пречи. Има и по-така цинична версия на тази поговорка, но мисля, че не е нужно тук в ефир да я говорим. Така. Завършвам предаването си с това. Делян Пеевски няма нужда от моята защита. Настоящата ни беседа не е негова защита. Настоящата ни беседа е един разрез на това, което днешният политически живот представя на българина като една от най-гнусните манипулации, които трябва да подготвят съзнанието на българина към това, че политическият модел такъв какъвто е изчерпан и трябва да се направи компромис с правата на гражданите в името на някакви добри цели, които, разбира се, ще бъдат преследвани под ръководството на добри сили. Значи вече показаха кой е лошото момче, вече те ще ни покажат естествено и кои са добрите сили. Ето от това се пазете. От това се пазете. И винаги, когато ви казват, той е лошия, кажете в какво го обвинявате, с какви доказателства и възоснова на какво. И тогава правете изводи си. И тогава сами определяйте кой е лошия, кой е добрия, кой е обществено полезния и кой е обществено вредния. И сега, ако ми позволите само половин минута, която е важна. При задържането има един Джейхан Ибрямов, мисля, че се казваше, който го задържаха там при взимане на някакви суми, така и не разбрахме точно какво е, но имаше един много важен момент. Той споделя и на записа се вижда, че Делян Пеевски щял да бъде убит. И даже, доколкото разясни една прокурорка по медиите, бил направил жест така, че едва ли не с пистолет ще бъде, т.е. те знаят и механизма как ще бъде. Едва ли то Джейхан или къвто е там знае механизъм или пък някой ще му сподели, ако тръгне да убива Делян Пеевски. Не, това е така да се каже, това са братвежи на човек, който иска да покаже, че нещо му е споделено, което, разбира се, никой не го възприема на сериозно да му покаже. Но това показва копнежът в дерибействащият политически елит за отстраняване на Делян Пеевски по какъвто да било начин. Физически. Това е най-опасното. Делян Пеевски се очертава като един Доналд Тръмп в българската политика. Спомнете си, него всички предупреждаваха, че ще се опитат физически да го елиминират. Всички предупреждаваха, че ще бъде охулен, окален, но накрая той триумфиращо
се завърна в политиката, завърна се спечелвайки доверието на този народ. Не го обвиняваха в какви ли не гадости, а в същото време тези гадости ги осъществяваха неговите противници. Не го обвиняваха в какво ли не. Но народът повярва на него. Не на водопадите от кал, които се хвърлиха върху него. Включително и с съдебни институции, които бяха хвърлени като бесни кучета да разкъсват от плътта на неговите политически структури. Мисля, че това, което Делян Пеевски прави в момента, по революционните си последици е съпоставимо с това, което направи Доналд Тръмп в Съединените щати. И прави. Искрено се надявам, че тия очаквания на дерибействащият елит, някой, какво правиха там, някой да реши чрез физическо отстраняване на проблемите им, да не се случи. Това няма да реши проблемите им. Не, това би хвърлило държавата в още по-голям хаос. Напротив, това би създало непреодолим проблем за българската обществено-политическа система. Ще ви кажа, защо е непреодолим? Защото той вече направи своята заявка, той вече създаде своите политически структури и той се превръща в незаобиколим на този етап от политическите процеси в България фактор. Така че ако някой си го мисли, прави огромна грешка. Дано здравият разум да надделее, дано тия с жестовете, дето там правят така, да се окаже, че просто реализират своите, чрез братвежите си реализират своите имагинерни очаквания, които обаче няма да се случат. Защото България е на този хал не благодарение на Делян Пеевски. И дори ако той се е възползвал от тия механизми, дори ако той е успял да ги употреби в собствен интерес, то, колкото и да укорим той, дваж повече са укорими тези, които са създали въпросните механизми, употребили са конструкциите за манипулация и контрол и са се възползвали максимално от тях в различните периоди. Делян Пеевски бил държал процесите. Я си спомнете какво правеше Цецо Цветанов. Но я си спомнете как четеше от трибуната на Народното събрание СРС-та и никой не му потърси сметка. Я си спомнете как беше оправдан. Ма мислите, че не се знае ли? Ма мислите, че не се знае? Единственият, който застана на парламента, на трибуната и му каза: страхувам ли ви, господин Цветанов? И он не се посра. Единственият, който го каза. И сложи край на произвола. Спомняте ли си? Макар и да се върнаха после, Бойко го досрамя пак да го прави такъв. И го тури на така, той по-не после го предаде. Разбира се, по стар обичай български. Единственият, който има смелостта да се опълчи, е Делян Пеевски. И сега той бил държал тия процеси в ръцете си. Не. Дори и да се е възползвал от тях. Пак казвам. Той не ги е създал. Не е конструирал той механизмите. Не е бил той техният бенефициент през всичките тия десетилетия на политическа деградация, на политически позор и на рухването на авторитетът на българската политическа система. Делян Пеевски е следствие на това, а не е причина за тях. Така че завършвам днешната беседа с това. Казахме добра дума за лошото момче. Не защото той има нужда от нашата защита. Не. Казахме, защото обществото има нужда да знае истината. А истината е тази. Фактите, които изредих пред вас, са безспорни. Знайте истината, анализирайте сами и правете изводите без да се оставяте някой да ви манипулира. В името на каквито и да са възвишени цели, които се представят. Възвишените цели, в крайна сметка, които ви се обясняват, прикриват едно – личният интерес на манипулаторите за облагодетелстване. За тяхно облагодетелстване, разбира се. Това беше за днес. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи.